Здравейте! Радвам се, че отново сме заедно в ефира на Детско БГ. Аз съм доктор Клара Бълджиева и съм председател на Национално сдружение на педиатрите специалисти от извънболничната помощ. Работя в специализиран педиатричен кабинет в диагностично-консултативен център 11 в град София. Темата, по която ще беседваме днес, е манту, което е проба за имунитет срещу туберкулоза. Туберкулозата е хронично инфекциозно заболяване, което в 90% от случаите засяга белодробната система. А само в останалите 10 други органи и системи. Най-често това са централна нервна система, сърце, очи, кожа, органите в коремната кюхина, кости и стави, урогенитална система. Няма система, която да бъде пощадена от туберкулозната инфекция. В миналото заболяването е било проблем предимно за населението в бедните държави. Днес туберкулозата е разпространена в почти всички развити държави в света. Причинителят е микобактериум туберкулозис или бактерии на Кох, който се отличава със значителна устойчивост във външната среда, като особено дълго се запазва в отделените от болните секрети и храчки, включително и след тяхното изсъхване. Повечето от хората, които се заразяват с туберкулозни бактерии, обаче, успяват да се приборят с тях, да спрат растежа им. Бактериите остават да живеят в тялото на заразения човек, но те не са активни. А това състояние се нарича скрита туберкулозна инфекция. Хората с скрита туберкулозна инфекция нямат определените за заболяването симптоми и не могат да заразят други хора. След време обаче, бактериите могат да се активират от само себе си най-вече и при спад на имунната система на организма. Затова през 1993 година Световната здравна организация обявява туберкулозата за световен здравен проблем, който се нуждае от спешни мерки. Според СЗО, болестта се разпространява с заплашителни темпове. В световен мащаб през 2012 година от туберкулоза са регистрирани над 8 милиона, 8 милиона и 600 хиляди нови заболявания, а над 1 милион и 300 хиляди души са починали от туберкулоза. Туберкулозата убива повече млади и възрастни хора, от което и да е друго заболяване. Около една трета от хората по света, приблизително 2 милиарда души, са носители на туберкулозната бактерия. Счита се обаче, че повечето от тях в 90% няма да развият симптоми на заболяването. В България имаме успех в борбата срещу туберкулозата. Само за година случаите за 2012 година са намалели в страната с 15%. Диагностиката, лечението и профилактиката на туберкулозата, нека да се знае от всички, са напълно безплатни, независимо от здравно осигурителния статус на инфектираните лица. Тоест, за всички диагнози и лечение на туберкулоза в България е безплатно. Но при децата, за съжаление, проблемите са относно поставяне на диагноза са много по-сложни. Добрата новина е, разбира се, че повече от 96% от децата ежегодно са имунизирани с БЦЖ ваксина като средство за първична профилактика, специфична първична профилактика на туберкулоза. Според най-добрия пулмолог фтизиатър професор Петко Минчев, началник на детската клиника по пневмология и фтизиатрия към болница Света София и национален консултант по детска пулмология и психиатрия. Той акцентира на това, че при децата нещата са свързани с туберкулоза са много по-сложни. Всяко дете с туберкулоза или съмнение за такава може и трябва да бъде диагностициран. Борбата с туберкулозата не е дело само на лекарите, на специалисти, здравните специалисти, но и на цялото общество. Защото туберкулозата не е обикновено инфекциозно заболяване, а много сложно такова. Тя протича бавно, но прогресиращо. Не бива да се сравнява с острите инфекциозни заболявания. България е почти единствената страна в света, където се провежда
активна имунизация против туберкулоза. Затова и случаите намаляват, особено в детска възраст. А коварното на протичането на туберкулозата при децата е, че там липсват специфичните симптоми на заболяване, което естествено довежда до затруднение при поставяне на правилната и навременна диагноза. Началото е неясно, оплакванията прогресират, но бавно и постепенно. Повечето деца се развиват симптоми от общ характер, които можем да поради които най-често посещават нашите кабинети. Това са висока температура, но съчетана с лесна уморяемост, с отпаднало, с обилно изпотяване, стомашно-чревни смущения, ставни и мускулни болки. Някои от децата могат дори да не кашлят. При част от децата туберкулозата протича безсимптомно и заболяването откриваме случайно при отчитане на туберкулозната чувствителност при провеждане на пробата МАНТУ или при когато ние лекарите не забравяме да мислим за туберкулоза по време на нашите прегледи. Важен момент в поставяне на диагнозата обаче са най-вече обстоятелствата преди и съпътстващи заболяване. Най-вече дали има детето контакт с туберкулозно болен. Колкото по-малко е детето, толкова по-голяма е вероятността източникът на инфекция да е от семейната среда. От съществено значение обаче е уточняване на времето на последна апликация на БЧЗ ваксина, за да знаем дали детето може да има изграден имунитет. 90% от хората, които са заразени с микобактериум туберкулоза, са асимптомни с латентни туберкулозни инфекции. При тези хора шансът обаче латентната инфекция да прогресира в изразена активна е само 10%. Но при хора с намалена имунна защита, особено при хора с ХИВ, рискът да се развие активна туберкулоза се увеличава многократно, почти с 10% на година. За боледуващите от СПИН туберкулозата е опортунистична инфекция, която обаче може да доведе до 66% смъртност. Така че, хубавата новина е, при здрава имунна система от туберкулоза заболяват не повече от 3% от инфектираните и в световен мащаб. Причинителят на туберкулозата е открит и описан от Роберт Кох много отдавна, през 1882 година. Това откритие се дължи на 17-годишният му труд. Микобактериум туберкулозис се вижда от Кох в микроскопически подмикроскоп от крачка на туберкулозно болен човек. За това епохално откритие Роберт Кох получава Нобелова награда за физиология и медицина през 1905 година, а причинителят в началото е наречен, а и до сега има гражданственост това понятие, бацил на Кох. През 1890 година Кох за пръв път получава туберкулин. Като за целите на диагностиката на туберкулоза, Кох предлага да се извършва за пръв път тогава подкожна проба с инжектиране с туберкулин. На лекарския конгрес в Берлин Кох е съобщил дори за профилактично действие на туберкулин. Той изпитал и е правил опитите с туберкулин не само върху животни, върху морски свинчета, но го изпитал върху себе си и върху своята сътрудничка, която в последствие става негова съпруга. Година след това, отново в Берлин, е направено официално заключение относно високата ефективност на туберкулина в диагностиката на туберкулоза. Първият истински успех обаче в борбата с туберкулозата е създаването на ваксината срещу нея, разработена от атенюиран щам на микобактериум бовис. Това откритие е направено от микробиолога Албер Калмет и ветеринарния лекар, забележете, Камил Герин през 1906 година. Затова и ваксината е наречена ваксина БЦЖ на бацил на Калмет Ант Герин. Тази ваксина е била приложена за пръв път във Франция същата година на новородено и след това, особено в период след Втората война, вакцинациите бързо се налагат в Съединените щати, Великобритания, Германия. Но
истинската революция, защото много хора са били вече болни и не е могло да им се проведе ваксина, е появата на стрептомицин, откритието на стрептомицина, който е първият антимикробен препарат, оказващ успешно бактериостатично действие срещу микобактериум туберкулозис. Но да се върнем на нашата тема, пробата на туберкулиновия тест за изследване на туберкулоза. Той открива туберкулозна инфекция от една страна като инфект-алергия, но също и БТШ-алергия, защото 96% от децата в България са имунизирани с БЧЗ ваксин. Това показва, когато диагностицираме БЧЗ-алергия, че организмът е имунен и защитен от туберкулоза. Тестът се провежда много лесно, чрез подкожно поставяне по вътрешната повърхност на предмишницата на малко количество туберкулозен протеин антиген. Няма вкарване на причините. Ако някога сте били изложени на туберкулозни бактерии, вашата кожа ще реагира с на поставения антиген, точно по типа на кожно-алергичните проби, но този път от забавения тип свръхчувствителност появява се плътна червена папула. Туберкулозният антиген, който използваме за провеждане на теста, се нарича ППД, т.е. пречистен протеинов дериват. Този тест се използва до откриване на туберкулозна инфекция, но количеството, което се вкарва, е минимално 0,1 мл, който съдържа в себе си 5 международни единици пречистен протеинов дериват на туберкулина и се инжектира вътрекожно на волярната повърхност в горната трета на предмишницата. Впоследствие отчитаме след 72 часа, отчитаме размерите на инфилтрата, особено в диаметър, както и качествени и показатели дълбочина, плътност, повърхност, наличие на була, цвят, продължителност на проявление и дескламация, залюстване. За гранична стойност се приема диаметър 5 мм. Това е за ежедневната практика. Децата с отрицателна под 5 мм реакция подлежат на имунизация с БЦЖ ваксина. Като имунизацията при проведено МАНТУ, което отрицателно, може да се направи не по-късно от 15-тия ден след приложената проба МАНТУ. В противен случай има риск за ново заразяване. Най-често в България установяваме нормоалергична реакция, което означава, че инфилтрата е по-голям от 5 мм, но по-малък от 12-14 мм. Това говори за БЦЖ, този тип МАНТУ положително говори за БЦЖ алергия. Но по-големия плътен инфилтрат с пигментация, с по-дълбок, с неравна повърхност, над 15 мм вече е инфект алергия. И той не доказва активна туберкулоза обаче. Това е тънкостта. Това е червена лампа, за да се търси има ли детето туберкулозна инфекция активна в момента. Този тест не може да отдиференцира активна от неактивна инфекция или туберкулозна инфекция или БЦЖ алергия. Защото в зависимост от това кога е направена БЦЖ ваксината, ако е 3 години преди провеждане на мантуто, може да има много по-голяма диаметър, нали, да бъде с хипералергична реакция над 12 мм. За да се докаже обаче туберкулозна инфекция, е необходимо да се направят допълнителни изследвания, рентгенография на гръден кош, изследване бактериологично на храчка. За поставяне на диагнозата, особено в детска възраст, е необходим комплексен подход. Не трябва да се забравя, че и симптоматиката е изключително разнообразна и понякога нехарактерна. Погрешните диагнози са чести, а в част от случаите симптоматика липсва. Диагнозата се поставя от една страна, на първо място трябва да се отчитат епидемиологичната анамнеза. Има ли данни за контакт с туберкулозно болен човек, бациловоделител, източник на инфекция, като най-често при малките деца
до 3 години, това е член от семейството. Да се потърсят типичните за туберкулоза симптоми. Продължителна кашлица. Нощно потене, което възниква в момента, а не детето се поти малко повече. То е в момента симптом, много повече обилно потене. И при децата, особено загуба на тегло. Плюс типичните рентгенови проблеми, които са абсолютно различни. При първична инфекция, при първично огнище, при хематогенно дисеминирана туберкулоза, може да наподобяват чуждо тяло при по-възрастни пациенти, карцином на белия дроб. Затова трябва да се гледат комплексно и да се търсят и други средства. Така че отново стигаме до положителните туберкулинови проби. Те не доказват, но ни насочват към диагнозата инфект алергия, когато инфилтрата е над 15 мм. Обаче, когато децата живеят при лоши битови условия, инфект алергия може и да се диагностицира при инфилтрат над 10 мм. Много важно е отново подчертавам да се отчете кога е проведена БЧЗ ваксината. Ако е по-малко от 3 години, инфилтратът може да бъде дори над 12-15 мм. Затова интервал на провеждане на БЧЗ ваксини в България е от през около 7 години. Тоест, пробата МАНТУ не поставя, е изключително важна за диагнозата туберкулоза, но сама не я поставя. Важно е и бактериологично изследване. При малките деца то е трудно, но е важно да се проведе, да се докаже причинителят в биологични продукти. Най-често изследваме храчки, но също бронхиален секрет, урина, стомашен сок на гладно. Най-често се използва флуоресцентно оцветяване. Отрицателната находка от бактериологично изследване също на 100% не изключва диагнозата. Правят се неколкократни посевки за изолиране на бактериите. И имунохематографски изследвания, които са по-модерни, те определят нарастване титъра на антителата срещу специфичните туберкулозни антигени. Може да се определят стойностите на имуноглобулините, имуноглобулин Ж, имуноглобулина, имуноглобулин М в антителата в кръв, серум, плазма. Има, разбира се, и разработени радиометрични мерки, т.е. изследвани радиометрично отчитане на растежа на микобактериум туберкулозис. Време за изолиране на бактериите 8 дни. При положителен растеж можем дори да използваме както при антибиограмата, която провеждаме от различни секрети при децата, за да търсиме най-точния причинител, за да няма резистентност. Много меродавно и хистологичното изследване, което се прави при вземане на материал за бронхоскопия. Но в педиатрията, в детската възраст, най-важно е проследяването на пълното дете. Тоест, в заключение, туберкулиновият тест се провежда като скринингово изследване при наличие на специфични симптоми или при съмнение за туберкулоза след рентгенография. Туберкулиновият кожен тест не може да отчете обаче от колко време е инфекцията с туберкулоза. Дали се касае за латентна или активна инфекция. Но той е изключително важен като скринингов метод в нашата ежедневна практика при изпълнение на националната имунизационна програма, по която извършваме профилактика на туберкулоза с БЦЖ ваксина. Първичната имунизация се прилага на всички новородени преди изписването им от родилния дом на 72-я час, при наличие на противопоказания, които не са отпаднали до втория месец. Най-често това са екстремна недоносеност, гърчова симптоматика. Изобщо лекарите, неонатолози имат всички критерии и ги спазват за всички противопоказания за провеждане на БЦЖ ваксина. Те обаче могат да останат действащи и до навършване на втория месец на бебето. Докато навърши 2 месеца бебето, може да се поставя БЦЖ ваксина
без проверка на проба манту. Но след вторият месец задължително провеждаме проба манту. И при отрицателна проба се провежда БЦЖ ваксината. Необходимо е, защото 2 месеца, независимо от протективния титър на защитните антитела, преминали трансплацентарно и чрез кърмата, детето може да бъде вече инфектирано с туберкулозни бактерии. И за това трябва да бъде извършено манту, а не да се извърши БЦЖ ваксина без манту. Би било риск за здравето на бебето. На 7-10 месечна възраст в детската консултация вашият семейен лекар или педиатър ще извършат проверка за поствакцинален белег. Той се явява най-рано към втория, след 6-та, 8-та седмица от раждането на детето. Наличието на белег на инжекционното място е доказателство, че е проведена успешно БЦЖ ваксина. Приема се, че има връзка между наличието на белег и защитният ефект от ваксината. Не можем да очакваме добър ефект от вакцинация, която не е извършена с необходимата техника и не е довела до образуване на белег. Тоест, една успешно проведена БЦЖ ваксина винаги ще доведе до белег. От друга страна, липсата на белег може да свидетелства за неадекватен имунен отговор на вакцинация. Децата без белег се изследват с проба манту и при отрицателна реакция се имунизират с БЦЖ ваксина. Реимунизация. Това е първичната имунизация. Реимунизация на децата се извършва на 6, на 11 и на 16 години. Преди реимунизация обаче задължително се изследва туберкулиновата кожна чувствителност с проба манту. Не се прави поголовно БЦЖ ваксина, така както е първичната имунизация. Реимунизират се само деца с отрицателна туберкулинова проба, проведена с 0,1 мл, съдържащ 5 международни единици пречистен протеинов дериват, приложен вътрекожно и отчетена на 72-я час. Трябва да знаем, че имунизираните лица, много си говорят родители, че не всички ваксини са ефикасни. Да, така е, но е изключително важно да бъдат защитени децата. Въпреки, че БЦЖ ваксината не дава 100% защита срещу туберкулоза. Защитният ефект на БЦЖ е най-голям, до 90% ефективност има ваксината спрямо тежките генерализирани форми на инфекция, най-честите от които са дисеминирана туберкулоза, туберкулозен менингит. Независимо от това обаче, при евентуална инфекция, децата, които са имунизирани, преболедуват много по-леко и, разбира се, възможностите за пълно оздравяване са много по-големи. Извън детска възраст, манту провеждаме, се препоръчва да се прави при хора, които са имали близък контакт с болен от туберкулоза, при здравни специалисти, работещи в такива отделения, които са изложени на по-висок риск, при симптоми. Продължителна кашлица, нощно потене, субфебрилна продължителна температура и загуба на тегло. Разбира се и при хора, които имат отклонение в рентгеновата снимка, при пациенти след органна трансплантация в нарушение на имунитета. Кога не бива да се прави? Когато ние имаме доказана туберкулозна инфекция. При хиперреактивност към туберкулина, и при хора, които имат кожни обриви, които биха затруднили и биха замъглили оценката на инфилтрата. Не е нужна предварителна подготовка, но когато преди да проведе пробата на това, вашият лекар ще ви попита за симптомите на туберкулозна инфекция, кашлица, субфебрилна температура, потене, загуба на тегло. Силна реакция дали сте имали към ваксини изобщо, не само към туберкулинови антиген. След преболедуване от туберкулоза също не правиме. Най-вече имате ли контакт с болен от туберкулоза човек? Дали сте пътували в страна с повишена честота на туберкулозна инфекция? И
Така, горе-долу на тези въпроси трябва да отговорите на вашия лекар. Не е болезнена пробата. Трябва спокойно да се успокои детето и пациента да не се тревожи. По-скоро важно е наблюдението. Нали? В никакъв случай обаче преди това да не разчесвате, дори да ви сърби, да се стремите да не мокрите много при туалет ежедневен, мястото за 72 часа е, където е инжектиран туберкулина. Но ако се яви някой от следното оплакване, висока температура, отек, подуване пък на лимфните възли, трябва веднага в мишничната ямка, трябва веднага да се свържете с вашия лекар. В обобщение, наличието на положителен резултат не означава активна туберкулозна инфекция. Не може туберкулиновия тест да отдиференцира активна от неактивна инфекция или БЦЖ алергия. За да се докаже туберкулозна инфекция, е необходимо да се направят допълнителните изследвания и да се следва комплексния подход при провеждане на диагнозата. Кога може да има фалшиво положителни, освен при скоро проведена БЦЖ ваксина до 3 години, има и когато при неправилна техника на приложение може да има както фалшиво положителни при внасяне на по-голямо количество туберкулин, така и невътрекожно, а подкожно приложение и да бъдат фалшиво отрицателни пробите. Затова трябва да се прави от лекари. Разбира се, това може да са и вашите семейни лекари, които са овладели техниката на туберкулиновата диагностика и, разбира се, имунизацията на БЦЖ ваксин. Но фалшиво отрицателни резултати могат да се получат при наличие на друга инфекция, при комбинирана имунизация с ваксина срещу морбили, рубела и паротит, при имуносупресивни състояния. Кога не може да се проведе и получените резултати пък не са и полезни при провеждане на МАНТУ, това е при вакциниране с БЦЖ до 3 години от срока от провеждане на последната апликация, при прием на медикаменти, които потискат имунната система, например кортикостероиди, при състояние с нарушен имунитет, СПИН, не само СПИН и рак, недохранване, тежко недохранване. При провеждане на ваксина срещу рубела и паротит, при провеждане на ваксина срещу вирусна срещу варицела до 6 седмици преди провеждане на туберкулиновия тест не може да се проведат тези ваксини, защото могат да представляват риски и изобщо да не можем да интерпретираме мантуто. При инфекция с някои от тези вируси, резултатът може да е грешно интерпретиран. Също трябва да не се провежда при скорошна инфекция с туберкулоза. Въпреки, че е скринингов метод, пробата МАНТУ е изключително важна за нашата ежедневна практика, защото тя е един много важен ориентир за бъдещото ни поведение, защото при съмнение за туберкулоза ние трябва да направим всичко възможно, да приложим комплексния подход, да потърсим необходимите специалисти, ако ние не сме в състояние да поставим инфекцията, а то и не сме, защото е нужен и рентгенолог, и микробиолог, нали, в процеса на изграждане на диагнозата. И затова много въпроси така се задават. Няма ли нещо по-добро от туберкулина? Да, създаден е гама-интерферонов тест, така наречения златен тест за диагноза на туберкулоза. Той така е един от най-големи, това е най-големия напредък в диагнозата след пробата МАНТУ. Той е създаден на базата на измерване на клетъчно медирани имунни отговори у инфектирани с туберкулозния бактерия индивиди. Техните Т-лимфоците се сенсибилизират към микобактерия и при стимулация с специфични пептидни антигени започват да секретират точно гама интерферон. Откриването и
количественото му измерване чрез метода ELISA са в основата на теста. Този тест е много добър, но той не е пригоден за ежедневната практика, защото е изключително скъп. Не е нужно да се провежда след като е... Той също не дава 100% диагноза туберкулоза не поставя, така че той също е част от комплекса за изграждане на диагнозата, но не заменя туберкулиновия тест, не само защото е скъп, достоверен е, но не е приложим за масовата практика. Него го назначават обикновено пулмолози, фтизиатри, преценявайки необходимостта от приложението. Тоест, ако си проведете гама интерферонов тест, също трябва да се поставя комплексна диагноза при съмнение за туберкулоза. Разбира се, развитието на медицинската наука и практика продължава, но все още няма открита по-добра ваксина от БЦЖ ваксината, въпреки че вече 90 години я прилагаме. Миналата година, през 2013 година, в Оксфордски университет, в най-напреднала фаза, беше демонстрирана една ваксина, която се нарича МВА-85А. Тя е, за съжаление, обаче резултатите в някои отношения са разочароващи, защото тя трябва да подобри защитата от туберкулоза, но не може да замени. Значи идеята е да се намери такава защита, която да се поставя един път годишно, защото БЦЖ ваксина правиме при необходимост, при отрицателно нанто през 7 години. Няма ваксина, която да дава трайен имунитет. Разбира се, при някои от децата не се налага изобщо през живота им да се поставя втора. Затова правиме проверката с манто. Малко са децата като процент, на които се поставя допълнително БЦЖ ваксина. Така че тя и за това продължава да бъде една от най-добрите ваксини. Произвежда се в България от Националния център по заразни и паразитни заболявания, където също има едно от най-доброто ниво на диагностика на туберкулоза, не само в България, от института Булбио, който произвеждат биопродукти, но е изключително така ефикасна за изискванията, които имаме към нея. Докато новата ваксина, за съжаление, особено при бебета, показва много ниска ефективност, някъде до 17%. Като тя установено е, че тя може да защитава тинейджери и възрастни, но имунните системи на бебетата работят различно и за сега ние ще продължиме да използваме БЦЖ ваксината, която се провежда от 21 година и, както виждате, в България все пак успешно. Туберкулозата, особено в детска възраст, е така силно редуцирана. Но аз бих искала да завърша с думите на професор Петко Минчев, че всяко дете с туберкулоза или съмнение за такава може да бъде диагностицирано. Борбата с туберкулозата не е дело само на специалистите, но и на цялото общество. А сега към вашите въпроси. Цветанка, с какво може да се свързва, да се сбърка диагнозата туберкулоза? Много хубав и много сложен въпрос. Да, вие питате за белодробна туберкулоза. Например, белодробната туберкулоза може да наблюдава по симптоми много белодробни заболявания. А първичният туберкулозен комплекс на рентгенография трябва да се отдиференцира най-често в детска възраст с аспирация на чуждо тяло в бронх. По-рядко с бронхогенна киста, те са най-често вродени, но понякога и с сегментарна пневмония. Така че не можем да поставим само по рентгенография. Трябва да ви кажа, че при
възрастни пациенти при една моя близка приятелка имаше на рентген, така при без оплаквания, просто трябваше да проведе едно лечение за ставен проблем и ендокринологичен и се искаше рентгенография. И ужас, такава сянка, рак ли, какво е, бяхме така много доволни, че е туберкулоза, защото се лекува много, много по-успешно. Така че понякога тази диагноза не е най-страшната. Владимира, има ли рискове от провеждането при провеждане на изследването? Никакви рискове, да. При провеждане на тестаменто много минимални са страничните реакции, ако е добра техниката на приложение и най-вече не може да се заразите с туберкулоза, защото не се използват живи бактерии. Николина, Ники, какво ще усетя по време на изследването детето? И също не предизвиква болка. Или може би съвсем леко обождане, нали? Но няма нещо, което да е така особено неприятно като субективно усещане. Очаква се зацервяване. Хубаво е да има инфилтрат, за да не се раз, нали, да не го пипате, да не го мокрите за правилно интерпретиране на резултатите. За мен беше удоволствие да бъдем отново заедно и се надявам, че съм била полезна за вас.